Здравейте хора, ние сме отново. Двамата извинявам, че нямаше дълго време клипове, но пак се завръщаме с нашите смешки. Защото са ни гледали 74 хора, за това правим. Да, ние не сме хича смешни, но за съжаление не знаем как да си видим колко абоната имаме, но това не ни интересува. Така е време за... Смешки. О, това ли циганин? Не. А имаш ли звук, бе? Парлезърс. Хора, сега GGBG. Той е голям товняр. Кой бе? GGBG. Така започваме. Аз никога не съм харесал него. GGBG. Добър ден, Стържан става да си го обича с служение Толго. Нещо без плачка, рана. Еми тръгва от къщи, тръгва ми... Какво ще има полицай? Не предполагам само. Как ще да? Няма ли възможност ни, а? Ще се нещо на фарш на спроем. Айде. Ти ще си дава един шанс. Ако ми отговориш, те пускам да си. Да. Караш сега. О, това ви се позна. Да, шанс ще пише хора. Няма ли възможност да решам да те... Аре, хубаво. Не се лоша агата. Ако го знаеш, да, Срещу тебе е нас. Който? Да ма къде хондаликала са къде? Да, ще пише. Да, шанс ще пише. Колко трябва ще пише. Чакай. Това е интересно. Благодаря. Ако обичаш пишкачето. Здравейте. Благодаря. Бъдете с планчето. Бъдете си лепата. И нека работа. Господин полицай! Кажете, вие ме чувствате гатането? Да. Не задам аз на гатането. Казах. Как ще идеш в тунела? В тунела просто поставих къса кола. Какво е това? Много лесно е просто. Просто такова, майки ли стати ли? Ама! Ти губиш. Ама чакаме, ние играем ли на това? Да! Ма аз не знаех. Добре, айде от начало. Аз ще просто така да снимаме. Не снимаме. Ако снимахме чешко, да играем мисия Българ. Да снимаме така за кеф, просто да се смеят хората. Аз не... О, пускай го. Това го пускай. Пускай го. Не, това. Оу, майко. Богова. Мале! Хора, виждате ли това? Това възможно ли е? Възможно е, това са умни котки. Гад. Прави масажчо. Где си? Чакай, ще гледам през телефона. Где са? Като катерица. Заек срещу котка. Кой ще бие? Заек. Аз залагам 5 лева на заек. Аз не залагам нищо. Защото си го гледал. Как му е толкова тъпа котката? Где е Сашо сега? Где? Рафта. Как Ти го къде? прави? Гати яката. Кое бе? О, О, май гад! сумка кученце. О, май гад! Куче. О, не. Това е много яко. Това трябваше да слушам цензура, брат. О-хо-хо-хо. На врата се легнала за едно и мъртва. Хора, ако чувате нещо,
Тук гледаме, не знам какво. Гледаме филм. Някакъв. Това е сладко. Аз гледам. Това е с баща ми гледа. Ау. Ау. Котите имат 9 живота. Не забравя. Ау. Ама ти се смееш. Подсмееш се. Значи аз трябва да печеля. Нали не играме? Последно играем ли? Не играем ли? Добре, аз знаеш ли за колко... за колко смях, че е такова. Аз такива знам, че не играем. Аз мислях, че... What? Пала? Маца. Маца пат. Маца. Ой, слушай, гледаш ли? Това ще е яко. Фанали го? Не. Как скача? Ау, да бе. Всичко плаща. Мадурче, махнете го там, бе. Как ти идиотите? Ох! Мале! Кълбета, лате. Кълбета. Това е много добър паркури. Гледа даже телевизия. Трябва да си представям и да чете, че припад... Мартине! Да, бе, ако си го такова, майко. Не бе! Извиняваме се хора, но беше заради тъпи ми. Брата е ходил от другата страна. Глей! Елятка. Ой, извиняваме се, без да искам. Върсеяме Мартин. После ще играем мисия лъва. След това видео, разбира се. Аре, Марти, стига. Как го хвана за това? Не. Това ще е яко. Не е хубаво. Сега ще падна в аквариум, 100%. Не. Марчи, подай ми телефона. Мале! Там на масата. Това става да му плясне ти шамар. О, не. Това ще не мога да го направи. Ще го направи. Ще го скочи. Не! Видели. Мартине, ще ми прецакаш телефона. Снимаме клип, стига. Не ме карай да викам. Мерси. Аз само ги давам на него. Майко, как се тресна. Разната прозореца. Да. Помисли си, че... Ей! Да, това е едни мои приятелки. През лятото имахме котите при баба ми пред блока и го правеха с котките. Всички котки така правят. Не само дресираните. What? Ей! Готи? До бебета. Аз помислих, че му отстрани някое дете и така. Не бие тия мачки. Стига с мачки, бе! Мачки. Не бе, Мартине! Извиняваме се, хора. Да, трескам с телефона в главата. Не съм добре. 33 за какво, бе? Ау! Добре, провежди го, ако обичаш. Дигни го, ако обичаш. Не мога, брат. Знаеш, по-трудно така го държиш. Па дръж го с две ръце. Да, бе, бате. Марта, Ей! Я дръж ти малко, а виж, кое е трудно. Ня баш картината си фаща. Ама, това е... Компютъра ответе към...
стига. Това е моята бега така, това е моето легло. Не иска овчарка срещу котка. Кой ще спечели? Котката. Разбира се. Това ще от нас. Защо? Не знам. Ще стане много дълго. Довиждане. Да, бе, няма довиждане. Не го слушайте, той е луд. Не свърши клипа. Ко правиш, брат? Ко правиш? Охо! Това съм го гледал. Котка тичат на пътека. Не си ги. Бас нашата пицовсила. Моята... човек, това е 14 минути. 14 минути, станали клипа свършваме. 14. И така, върнахме се. Извинявам за малка пауза, но не попитах нещо. Колко е часа? Станали 14 клипа, в клипа свършваме. Вот ти бе, ти много дълго. Може виж колко е дълг това милните смешки. Добре, хора, надяваме се вие се смеете. И честита 4 март. 3 март. За вчера и 1 март. Вчера го казах. Ама ти си не. Вчера си мога да си клипа. Да. Защото ти си тяш като днеска. Не е празник, майче. Или е? Вчера беше празник, днеска не е. И това ще от нас. Няма да е това от нас. Спирам клипа, довиждане. Няма. Да. Спокойно, хора. Лъжех. Посмеял. И? Ако спреш, ще видиш ти какво ще стане. И това ще от нас. Виждате вече колко стана. В този клип при нас е 12 минути и довиждане. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте лайк. Не, Вие сте си ли го види? защото той е дяд. Чао.